Начало. Не, още кой сте. Начало. Ами, Здрасти, Ники. Присъстваш на семинара интензив за директно изживяване на истината на клана Кой съм аз. Моят въпрос към теб е: защо си тук? Как реши да се присъединиш към нас? аз преди около месец някъде реших, че съм вече готов да търся учители и да се развивам личностно, тъй като винаги съм смятал, че основните принципи във всяка една област са най-важното нещо. Когато научиш основните принципи в една област, ти можеш да надграждаш върху тях. И може би точно заради това дойдох тук, защото ние сме основата в живота. Всичко започва от нас и всичко започва отвътре. Ако познаем вътрешните си закони, ако познаем нас самите си, ние може да надграждаме и да сътворим нещата, които реално желаем, и да избегнем нещата, които не харесваме, не желаем, и по този начин може и да помогнем на други, тъй като що познаваш себе си, познаваш и други. Всички хора са еднакви по своята същност, единствено начинът на виждане към живота е различен според мен. И затова дойдох. Добре, благодаря ти ми. Желая ти успешен семинар Благодаря. и директно изживяване на истината за теб.